Чудите ли се какво всъщност стои зад поведението на нарцисистите? Ето 5 психологически факта за нарцисистите, които ще ви шокират и ще променят начина, по който ги възприемате. Първо, нарцисистите имат дълбока несигурност. Въпреки че изглеждат самоуверени и силни, голяма част от тяхното поведение се корени в страх от отхвърляне и недостатъчна самооценка. Второ, те обичат да контролират и манипулират. Нарцисистите използват тактики като газлайтинг и вменяване на вина, за да запазят властта над хората около тях. Чрез тези техники те поддържат усещането, че са по-добри и по-важни. Трето, те не търпят критика. Дори най-малката забележка може да ги разстрои, тъй като тя заплашва тяхното измислено чувство за превъзходство. Реакцията им често е прекалено защитна и агресивна. Четвърто, нарцисистите се нуждаят от постоянно внимание. Те буквално се хранят с одобрение и похвала, тъй като това им дава усещане за стойност. Без него те се чувстват празни и неспокойни. И накрая, те не изпитват истинска емпатия. Въпреки че може да изглеждат мили и разбиращи в началото, те обикновено не могат да се поставят на мястото на другите и да усетят техните чувства. Ако някога сте се сблъсквали с нарцисист, споделете своя опит в коментарите. И не забравяйте да последвате за още съвети как да се защитите и да запазите спокойствието си. За още информация вижте линка в биото.